Здравейте, приятели! Аз съм Милена Митева и съм кандидат за общински съветник в община Пазарджик. Предизборната кампания вече е към своя край. В неделя избираме кметове и общински съветници. Много от вас ме попитаха как точно гласуваме и затова реших да го покажа в това кратко видео. Имаме възможност да изберем между машинно гласуване и хартиени бюлетини. За град Пазарджик гласуваме с две бюлетини – за общински съветници и за кмет на община. А по селата от община Пазарджик имаме и трета бюлетина за кмет на кметство. За да ме подкрепите, е необходимо да гласувате за мен с номер 26 в бюлетината за общински съветници, партия на зелените, като отбележите със знак Х или В. И също така да отметнете преференция 105 в кръгчето. За да подкрепите нашия кандидат за кмет Десислава Тодорова, гласувате с номер 26 в бюлетината за кмет на община. А за кметове на кметства, нашите кандидати са също с номер 26. Благодаря ви!